Ден 13 на трейдинг с начален капитал от 1000 евро. За около 2 седмици успях да направя печалба от над 40%. Ето какво се случи днес. Започнах деня с анализ на златото. Цената беше пробила съпорт, който ретестваше сега. Това съвпадаше с пробив на важна тренд линия. Moving average бяха заели подредба, подкрепяща допълнителен спад, а Фибоначи нивата ми даваха допълнителна конфлуенция. На база всичко това реших да вляза в сделка. Стоп-лоса позиционирах над Moving average и тренд линията, а Take профита базирах на силно ниво на сапорт. Реших да търгувам с 0.06 лота. Въведох лимитите и влязох в сел сделка. Сега оставаше да чакам развитието й. Сделката започна с много волатилност. В процеса на движение забелязах две тренд линии, около които цената се движеше. След няколко неуспешни опита да пробие надолу, цената направи скок и удари моя стоп-лос. Загубих близо 26 евро. Продължих деня с сделка на US Tech. Разгледах същата графика от петъчната сделка. Този път обаче, тъй като забелязах, че резистенса задържа цената, очаквах, че тя може да падне. Реших да търгувам с един лот. Лимитите оставих празни, тъй като исках да следя ситуацията и да реагирам според нея. Влязох в сел сделка. Първоначално цената тръгна срещу мен, но рязко обърна посоката и след това започна да пада. Достигна до 200 moving average на 15-минутна графика, но с този темп очаквах да пробие по-надолу, дори това да е само временно. Сложих take profit малко над следващия силен сапорт. Цената продължи да пада и скоро сделката затвори на печалба на моя take profit. Завърших деня на печалба от 41 евро и 41 цента, което беше ръст за деня от близо 2.9% и финален баланс от 1482 евро и 39 цента.